Здравейте, аз съм Жоро от библиотеката и в ръцете си държа чисто новото илюстрирано издание на Хари Потър и философския камък, което излезе на български език едва вчера. Разглеждам го с голямо вълнение, тъй като в момента, в който Егмонт обявиха издаването на книгата преди няколко месеца, аз и заедно с още хиляди фенове в България тръпнем в очакване за средата на октомври, когато книгата трябваше да се появи по магазините. Ето я и при мен. Ще ви покажа от първи поглед как изглежда новото издание на Хари Потър и философския камък. Доста тежичко на пръв поглед. Добре опаковано от колегите от Егмонт. Както знаете, новото издание с илюстрации на популярния илюстратор Джим Кей. Сега ще видим как изглежда самата книга. Ето и нея. Хари Потър и философския камък. Луксозно издание. Твърди корици. От вързия. Доста хубаво гръбче. С син надпис. Искате ли да погледнем какво случва зад кориците? Само да махнем тази опаковка. Разбира се, с предговор от професор МакГонагъл, заместник директор на Хогвартс, и лично обращение от нея към феновете на Хари Потър. Вътрешните корици са повече от впечатляващи с тази гравюра на Хогвартс. Хартията изглежда доста луксозна. Както знаете, занапред всяка година ще излиза по едно илюстрирано издание с илюстрации на Джим Кей, така че очакваме в момента, в който излязат на английски език, да ги имаме и на български. Надявам се със съдействието на издателство Егмонт. Тук има посвещение от Роулинг, от самия Джим Кей. Съдържанието, разбира се. Вау! Ето и първите илюстрации. Книгата изглежда наистина впечатляващо. Може да надникнем какво се случва там. Под формата на... Текстът е подреден сякаш под формата на вестникарски колонки, което предполагам до голяма степен ще улеснява читателите в този вид. Совата, разбира се, вестител на Хогвартс. Имаме повече текст. Илюстрациите продължават с... Да, тук има и по-голями на цяла страница. Може да разгърнем напред да видим какво се случва. Разбира се, няма да ви показвам цялото съдържание, тъй като удоволствието от това да разгърнеш подобна книга е наистина голямо и се надявам всеки от вас да го изпита. Ето самата илюстрация от корицата. Сега си спомням всъщност, че когато излезе първото издание преди доста години вече, то имаше илюстрация само на корицата, съответно в вътрешността нямаше илюстрации и можеше само да си представяме, докато четем, как изглеждат героите. Разбира се, нямаше ги и филмите. И тогава си бях изградил някакви образи за самите герои от книгата, без илюстрации, без филм, без нищо. В момента, в който излезе филма, тези образи, които бяха в съзнанието ми, се заличиха напълно и се заместиха от образите от филма. Сега се надявам, че с новото илюстровано издание ще се получи пък обратния процес и новите читатели на Хари Потър, най-малките, вероятно ще си създадат първото впечатление за магическия свят на Хари Потър, именно от илюстрациите на Джим Кей. Страхотна илюстрация на Албус Дъмбълдор. Не си го представях точно така, а и във филма е доста по-различен. Така че интерпретацията на Кей е доста интересна. Главата за разпределителната шапка. Няма да продължавам повече, защото наистина мисля да оставя удоволствието от разгръщането на книгата на вас. Така че за момента ще спра. А вие може да очаквате подробно ревю на Хари Потър и философския камък. Доброени дни в библиотеката. Очаквайте скоро!